Ще се обърна най-напред към негово високо преосвещенство, дядо Домитиян. Много се радвам, че той тази вечер е сред нас. Току-що пристигна и заместник кмета на община Пловдив, господин Красимир Ангелов. Най-важният човек е тук, художничката Мария Велева. Трябва да ви кажа, че ми е много приятно, че откривам и тази изложба. Въпреки че всички, които не за първи път сте тук, знаете, че не съм по специалност изкуствовед и не бих могла да говоря вещо за това, което виждаме, но съм човек с, както каза господин Георги Найденов, добро сърце. Истината е, че тази изложба е тук, защото заслужава да е тук в най-престижната галерия в България. Зала Средец на Министерство на културата. Природата при семейство Велеви не си е почивала. Има още нещо знаменателно, че точно сега в навечерието на Еньов ден откриваме тази изложба, защото творчеството на Димитър Велев е част от нематериалното културно наследство на България. Един от занаятите, с който ние се гордеем пред целия свят. С удоволствие искам да дам думата на доктор Георги Найденов, изпълнителният директор на фондация "Помогни на нуждаещите се", който всъщност е причина тази изложба да се намира в нашата зала. Дами и господа, приятели, хубав и ведър повод ни е събрал днес в представителната зала Средец на Министерството на културата. Откриването на уникалната изложба "Магия на форми и чувства", посветена на десетилетието, обявено от ЮНЕСКО за опазване на материалното културно наследство. Показваме оригинални проекти на чипровски, котлински и персийски килими на известният учен, индустриалец и художник Димитър Велев, роден в Казанлък през далечната 1896 година. Автор на десетки проекти за килими, създадени на базата на българската орнаментика, те носят на своя създател международното признание, гранд при на световното изложение в Париж през 1937 година и престижният медал от международната изложба на занаятите в Берлин 1938 година, където, забележете, изключителните постижения на Димитър Велев намират световно признание. Затова решихме изложбата "Магия на форми и чувства" да открием в навечерието на Еньов ден, когато лечебните растения се зареждат с магическата сила на природата, когато момите търсят своето щастие и правят момински китки за женитба и с други опилки за здраве и богата реколта. Дами и господа, наследството освен лична има още обществена и природна среда. В тях се оглежда не само миналото настояще на една нация. От тук започва нейната идентичност и физиономия. България от малкото страни, които направиха пълна инвентаризация на традициите, важни и типични за района, и които имат стойност за бъдещето и националната ни идентичност. Това наследство обхваща нематериалните културни ценности, като фолклорното богатство, социални обичаи, обреди, празненства, знания и обреди, отнасящи се до природата и Вселената, както и умения, свързани с традиционните занаяти, превърнали българските шивици и калоферската дантела в запазена марка за умението на българка. Всичко това е неразделна част от нашия живот. Нося дълбокия процес на историческото развитие, чертаещ с различни човешки облик на религиозно, национално, регионално и местно ниво. Специфичното наследство, представено в изложбата "Магия на форми и чувства", белязано от колективната памет на българското общество, както и сега, така и бъдеще, се остава важна и незаменима основа на развитие. Уважаеми гости, във времето на интензивна глобализация, защитата и опазването на това богато културно съкровище, заедно с културното разнообразие на другите географски региони, е интересно предизвикателство за хората, независимо от тяхната националност. Скромната цел на експозицията "Магия на форми и чувства", която фондация "Помогни на нуждаещи се" подготви с институционалната подкрепа на Министерството на културата,
е да стимулира подбора и документирането на нематериалното културно наследство, което като духовен израз на културите е своеобразно крехко послание за нашата различност. Нематериалното културно наследство носи в себе си като неповторима съкровищница приемствеността между миналото, настоящето и бъдещето на човечеството. Тази приемственост, която изгради културния облик и творческото битие на нашата нация. Това ни задължава да засвидетелстваме още по-голямото си внимание и уважение към опазване на нематериалните културни ценности, призвани да облагородят съвременните ни нрави като индивиди и общества. Благодаря за вниманието. Господин Найденов, вероятно знаете, че миналата година точно нейния ден бяха обявени първите 5 живи съкровища на нематериалното културно наследство от националната листа. Така че за следващата година се надявам някой да предложи килимарството да бъде вписано в националната листа на шедьоврите. На още нещо, което е свързано с нематериалното културно наследство. Книгата "Палитрата на боговете". Един от авторите на тази книга, в която всеки